Хората в селата на общината най-добре могат да оценят колективността в работата за постигане на успехи. Можем да направим много за Палаузово, стига да сме заедно. Всяка подадена ръка е сила и увереност. Вярвам във всеки от вас. Сигурен съм, че ще продължим заедно напред, каза в обращението си към палаузовци Митко Андонов, кандидат за кмет на община Стралджа. На срещата възрастните хора пристигнаха пременени като за празник. В клуба на читалището една богата етноизложба доказваше родолюбието на местните хора, които са едни от най-активните самодейността. Поклон за това направи Атанаска Кабакова, кандидат за съветник от листата на БСП, която припомни хубавите, вече традиционни празници, организирани в селото, подкрепата на местните земеделци, привличането и на деца в тези родолюбиви начинания. Всичко, което правим и ще направим за Палаузово, има една цел – грижа за хората, подчерта Иван Георгиев, кандидат за съветник. Той припомни усилията за чакалиране на улици, поддържането на улично осветление, ремонта на кметството и читалището. Разбиране и отношение към всеки проблем, човещина към всеки човек. Такава е нашата политика, която ще продължи да изпълняваме и в бъдеще, потвърди за пореден път господин Андонов, изразявайки увереността си, че Палаузово ще покаже един сериозен изборен резултат за Българската социалистическа партия.